Здравейте, аз съм Вензи. Аз съм Михайла Филева. Как се казваш ти? Пипи. Те, май, познавам. Пак се казва, краси, ама вече си имам гадже. Yeah! Имам и. Добре, ти имаш ли си гадже? Да. Ама той ли ти е гадже? Не. Аз съм. Добре, ако... Как се казва твоето гадже? Борис. Супер. Добре, да, да те попитам, ако имаш възможност да поканиш някой известен изпълнител, ти направи серенада за празника, кой би викнал? Не знам, вас. А, известен ми, да. Добре. Няма такова нещо, да. Е известен примерно в целия свят. Да, или... Леди Гага или Майли Сайрас. Супер. Добре, супер. Искаш да поздравиш някой примерно с някой парче на Майли Сайрас? Ами да, всички приятели, 23. 20... Да, може 23 и всички приятели и смесото. С? Майли Сайрас, 23.